току-що родила почти. Так му казвам, че момичетата ми днес на кафе са великолепни, фантастични, много красиви, много талантливи. Невяна Владинова, Катрин Тасева, добре дошли. Здравейте, добро утро на всички. Много се радвам, че си тук. На колко стана малкото ти прекрасно, вълшебно момченце? Ами малкия днес става на 5 месеца. Николай, нали? Да, Николай днес става на 5 месеца, точно. Невяна, тя го каза при мен в студиото преди. Аз си мислех, че съвсем скоро беше, а той вече е на 5 месеца. Да. Аз бях в петия месец. Петия месец ли беше тогава? Аз бях в петия месец, сега той става на 5 месеца. Спомням си, че много се развълнувах, като ми каза тая новина. Кажи ми, имаш ли грижи около него? Спокойно бебче ли е? Какво се случва сега? Ами, слава Богу, е доста спокойно бебче. Изградили сме един много хубав режим. Много слуша, много е спокоен. Сега в момента баща му го гледа. Питам, има ли кой ти помага, защото... Ами, горе-долу, да. Има горе-долу. Кой да ми помага. Нагласим е нещата, защото се опитвам и да работя. Вече? Браво на теб. Ами, опитвам се. Не е толкова системно и редовно, но се опитвам лека-полека да си влизам в час с работата, за да не губя много. Невяна, и ти не спираш с работата, защото разбрах, че дори дипломата не си отишла да си вземеш, а съвсем скоро е било дипломирането ти. Да, преди 2 седмици не можах, защото бях в чужбина. Точно това се забавлявах и аз, че всъщност по телевизията разбрах даже, че съм с най-високия успех и си казах, ако знаех, може би щях да се постарая да тя да се взема. Ама по работа ли беше или реши, че... Не, по работа. Разбира се, по работа. Иначе не бих пропуснала това събитие, ако може. Ами честито тогава. Благодаря. Много хубава новина. И аз прочетох, че си била с най-висок успех в випуска. Очевидно и да получваш, си успявала наред с всичките ангажименти, които имаш. Ще ви върна много назад във времето сега. В момента, в който се запознавате и въобще как се случва приятелството. Вие, ти си 2-3 години по-голяма от нея, нали така? Няколко години по-голяма, да. Може да се обиждаме. Да, не. Хич не е обидно, прекрасно изглеждаш, но си била кака по някакъв начин. Да, точно така. Всъщност бях, може би, аз съм била на 14-15 години, когато тя дойде в София. Беше част от ансамбъл Девойки, но тогава все още беше резерва, защото от малка тя си е ясно изявен индивидуалист, така че в този ансамбъл беше резерва. И когато те пътуваха на състезание, тя оставаше сама в нейната стая и на мен по-скоро ми беше жал. И затова си я взимах и си я прибирах при мен и така лека-полека мисля, че се сближихме. И... Ти помниш и този момент, да, който си на десетина, не знам колко годишна всъщност, но толкова малка, самичка. Да, аз бях на 12 години и ми беше адски тъжно и много гадно наистина, че те отиват на състезание, пък аз съм резерва и трябва да оставам сама. И почнах по едно време да се чуда, нали, аз сега тук да продължавам ли изобщо, нали, резерва, такова. Беше едно много такъв преломен момент. Обаче след това така се случиха нещата, този ансамбъл вече приключи и ми казаха, по-добре остани тук в София, защото имаш по-голяма възможност за развитие. Да. И аз послушах моята треньорка, това ми го каза моята лична треньорка тогава и аз я послушах и така си останах в София. Невяна, ти успяваш ли да я влияеш? Усещаш ли, че има такива колебания тя или не сте? Ти си била дете? Може би това, че се сближихме, това, че се станахме, така е помогна със сигурност от това тя да бъде по-спокойна, оставайки там. Но, по принцип, да, влияех и със сигурност в някакви неща. Не знам дали точно конкретно в това, но може би понякога даже твърде много съм и влияла, за което, да, бях по-голямата, чувствах се отговорна, така че надявам се да не съм прекалила с нещо. Приличате ли си по характер, защото ставате много близки или сте различни? По-скоро сме различни. Единствено, може би... Единствената прилика, може би, която имаме е това, че сме спокойни и че обичаме да сме в малки компании и да сме сред наши хора. Да. Знам, че една от двете ви е много подредена, другата много разхвърляна, едната много е много пък разсеяна и се загубва много. Я кажете, коя се припознава тук. В тази, която се разсейва и забравя, а пък мисля, че тя е тази, която се губи. Да, се губя. Къде се губиш, Катрина? Ами, губя се навсякъде, общо взето. А дори тук, когато исках да дойда. Тази сутрин имахме ситуация, в която... Аз отидох на грешната бариера. Ох. Да,
И веднага звъна на Неви, нали, няма да звъна... На кой да звъниш, разбира се, че на Неви. Не звъня на някой от екипа, звъня на Неви. Ами да, аз повече се губя, но пък мисля, че аз съм малко по-подредена и по-събрана някакси, а пък винаги събирам нейните неща. Аз съм много ориентирана, обаче много забравям. Тя добре, че се грижеше да не отида безобрачно състезание, без трико, вървеше след мен, събираше ги от самолетите. Толкова често се случваше, че винаги бях спокойна, но наскоро имах ситуация, в която си забравих куфара и нея нямаше да го събере след мен, така че си ходим без него. А знаете, предполагам, че на всички, които не сме минали през това, което вие сте минали, тая желязна дисциплина, винаги ни е било любопитно какъв е живота там вътре, какво се случва, през какво минавате. И сега вече не сте в спорта, сте, разбира се, и винаги ще останете, но не сте активни състезателки. Може да разкриете малко някои неща, някои щуротии, които сте правили. Вие сте от поколението вече, в което не е било нужно да криете храна, защото не са ви преследвали за храна. Някой не беше нужно. Така ли? Аз трябваше да крия нон-стоп храната. И нон-стоп бях проверявана и бях на кантара винаги. И нон-стоп вечно... разкрита. Да, и винаги бях разкрита. Явно бях голям аматьор в това нещо. И въобще не ми се получаваше добре. Винаги имах някакви шоколади под матрака, в куфара, в яката. Под матрака най-лесно усети човек да гледа и в куфара. Трябваше да измислиш по-хитри. По-креативни. Да. Нашите треньорки също са били достатъчно креативни. Знаят всички възможни тайни места за храна. За съжаление. Но по-интересни са ми бягствата ви от общежитията. Какво случва? Вечер ви заключват и нямате право да... То разбираемо, че нямате право. Вие сте... И малки сте в общежитие, очаква се рано да сте в кондиция да тренирате. И какво? Какво правите вие двете сладурки? То освен треньорките, това не го знаят и родителите ви. Току-що разбират всички за това. Ами, нас не се случваше все пак като едни млади хора да ни се иска да ходим по купони, да се забавляваме. Естествено. А и тогава още така някакси не бяхме в топа на кариерата си. Още така... И двете малко по-късно, така започнахме. По-късно и още не бяхме... Шанс малко. Не ви гледаха под футбол постоянно. Да. И излизахме. Как? Те заключваха... Живеехме на Герена, те заключваха навсякъде всички врати. Имаше пазач. Освен аварийната, разбира се, която трябва да може да се отваря, но след известно време тя спря да може да се отваря. А вие излизахте през аварийната? Да, излизахме оттам, прибирахме се оттам и веднъж беше зима и Катрин остави стъпки след себе си. На следващия ден ги видяха. Ето това е нещо, което сега също за първ път ще разберат, чии стъпки са били това. Защо не се събу? Ами не знам, защото не се сетих. Беше тъмно, изобщо не се сетих. Да, че оставате стъпки. Да, ние също ги видяхме на следващия ден. Не знаех. И се правите, разбира се, ни луки. Разбира се, до днес. И добре, така ви отрязаха пътя, така ли, затваряйки авари? Да, но винаги има прозорци, нали знаете. Вратите се затварят, но прозорци има. Отваряха се едни големи прозорци, така. Да. И ние от прозореца излизахме. Беше малко и опасно, защото така си имаше да трябваше да скачаш. Да скочим после. Боже, и трябва да си пазите, вие сте гимнастички. А още, че трябва да се върнеш оттам после. Това е още по-трудното. Това е по-тежката задача. Че трябва и оттам добре, да се върнеш. Добре, поне, че мускули имате, момичета. Едната дига, другата, хващаме се. Имаше забавни. Знам една случка, в която сте се прибрали пак късно или при зори, не знам, и виждате обаче отпред Нешка Робева. А, да, то това се е случвало няколко пъти, не е? Чудно! Ами, да, ние ходихме тогава да... тя не живееше вече на Герена и аз и бях на гости. Ага. Обаче госпожа Робева не знаеше, че ние ходим на гости, нали, в нейния бивш приятел и така, ни попита сутринта какво правим и откъде идваме. А ние и в нали, стреса си я излагахме. Казахме, че сме били при баща и тя, разбира се, веднага се обади на баща. Да, в 6 часа сутринта. Ужас стана една. Да. Баща ми звъни от Франция. Ти къде си? Какво правиш? Защо си там? Да. И така. И това мина. Да. Историята с шаферките. Това вече, защото аз горе-долу знам историята, вие ще ми разкажете, но това е било точно в преди много важно състезание. Това беше по време на това важно състезание. Това не знам колко какво е добре да бъде разказано, но започнахме вече, така или иначе започнахме. Да. А това беше Световна купа в София. 2016. Добре, олимпийска година, още по-добре.
И в събота, това е деня преди финалите. За пръв път от много време ние сме се класирали на финали. Нали, България, две гимнастички на финали. Нещо сензация се случва. Ние обаче сме обещали да сме шаферки от много дълго време. Разбираме се с нашата треньорка. Само един час и веднага се прибираме. Никакви снимки, нищо. Ние обещаваме. Наистина бяхме точно за един час. Прибрахме се, после бяхме във ваната следа, къде да си възстановим краката. Общо зато бяхме пепеляшки малко. Да. Историята за пепеляшки. С кокчето, с грима от състезанието, шаферки. На следващия ден обаче имахме изключително успешно състезание. Между другото, да. Такива резултати скоро не бяха постигани. Добре, че за да... Добре, че отидохте шаферки. Да. То е много важно и разбира се и настроението, и емоцията. Да, вие сте заредили с такива хубави емоции, така че това си е казало думата. Имахме късмета, че беше в София състезанието. Да. Разбрах, че много често плачеш, когато тя направи някакъв гаф. Това ми стана много смешно. Да. Защо? Тя не плаче. Аз съм доста по-емоционална от нея и си показвам емоциите много по-често. И ми става тъжно. Ми ставаше тъжно, че тя си изпуснала. Аз имам конкретна история, в която за... В Италия ли бяхме на състезание? Да. Не знам, за пореден път аз изпускам обръча на финала. Това не беше нещо съвсем ново. И да, видимо, аз съм ядосана, но връщам се отзад на тренировъчния килим и виждам, тя плаче и се стресирам. Мисля, че нещо се е случило. Катя, какво става? Какво ти? Мъчно ми е за теб. То на мен ми стана направо. Нали, мило и сладко. Моля те, само я гушнах. Нали, тя беше по-разстроена от мен. Момичета, сега какво предстои? Ти си започнала вече да работиш с деца. Да, аз вече работя. Не съм спирала, така онлайн се опитвам да работя. Mm-hmm. И вече от декември месец започвам да подновявам моите пътувания по-малко, за няколко дни само. Имам и опции да си взимам, разбира се, бебето с мен и така, може би цялото семейство може да пътуваме, но ще бъде по-трудно за нас. Затова по-маничко ще пътувам от декември. Вече имам така до средата на март имам резервирани пътувания. Взето при мен е това. Стискам палци да имаш сили и енергия да правиш всичките тези неща. Невяна, при теб си с федерацията какво става? Ние продължаваме да си работим. Готвим вече Световната купа за до година. До година Олимпийска година, така че е много важна за нас, за отборите. Момичетата работят усилено. Ние в федерацията сме се захванали с много нови проекти, по които работим в момента, така че не спираме. Независимо, че в момента е по-тих период от към състезания, работа винаги има. Стискам палци, стискам ви сега на куиза. Ще бъдете капитани на отборите. Какво ще ви се падне, ще разберете след малко, но ансамблите, дали ще са ви добри, не мога да обещая. Не, не знам. Ние сме индивидуалистки. Не знам дали ще бъдем добри капитанки. Ще бъде.